писмо до тебе, мила моя. Защо ли си до мен? Ела, принцесо моя, накъдето и живота да ме отведе. Ти ще си винаги в моето сърце, като любовна фея, мене сладко ме омая. Изгубя ли те, за мен ще настъпи края. Ти си смисъла, искрицата надежда, караш всеки ден вълшебен да изглежда. С теб животът ми просто е чудесен, всичко е прекрасно, като любовна песен. А тази посвещавам я на теб, този нежен стих, откровения куплет. Ела до мен и прегърни ме от тази тежка мъка, моля те, избави ме. Не искам вече да се скитам, да се питам, не искам и в мрежата да се оплитам. Любовта към теб силно в мен гори, никой не ще огъня да угаси. За тебе съм готов да се боря със съдбата, щом отнема ми на мечтите ми жената. В моята природа няма нищо невъзможно, готов съм на всичко, даже да е сложно. Защото ти си въздуха, който дишам всеки ден. Моята любов, момичето за мен. Не желая, не искам, моля те, не казвай край. Животът ми е ад, а ти го правиш рай. Принцесо, колко силно само те желая. Не спирам всеки миг за тебе да мечтая. А усмивката ти, Боже, как ме заплени. Остани до мен, поне завинаги. Протегни ръка, последвай ме във вечността. Нека ти покажа същността на любовта. Пътят на живота заедно да извървим, заедно двама бъдещето да градим. Не стигат думите да ти опиша колко те обичам и как по теб въздишам. Искам дните си с теб да изживея, само тебе искам, само теб купнея. Ти ми даваш сили да не спирам да се боря. Дай ми този шанс, на колене се моля. Кълна се, няма никога да те предам. Където тръгнеш ти, и аз ще бъда там. Да се влюбя в теб не бе една причина. Обичам те до болка, обичам те, Сабина.